Внимание към зрелищен дрифт, високи скорости, пушек от въртене на гуми. Това обещават организаторите на всички, които ще посетят благотворително шоу за събиране на средства за деца на загинали служители на МВР. Демонстрациите и състезанията ще се проведат на летище Лесново край Лимпелин. Професионални пилоти ще повозят всички, които имат желание да усетят тръпката от дрифта. Румен Бахов е на пистата там в този момент, така че добро утро. Здравей, Румене! Мира, Вики, добро утро. Наистина се радвам, че съм част от една много благотворителна инициатива. Искам да помоля Цветан Серафимов да даде сигнал на онзи пилот и да ни изтърпите 10 секунди. Господин Тенчо Тенев, началник на КАТ, той традиционно казва, бивш началник на КАТ, здравейте, вие сте част от тази благотворителна инициатива на летище Лесново, събота и неделя. Да, инициативата е много хубава. За първи път се случва в България такова нещо. Младите хора, които управляват автомобили, да си изкарат адреналина на писта, а не на улиците и пътищата по България, защото видяхте колко много пътно-транспортни происшествия, с колко много убити и ранени. Само до момента на територията на София са с 5 убити, повече с 50 ранени спрямо същия период от миналата година. Направете се сметка за какъв ужас става по пътищата. Много се надявам, господин Георгиев, две изречения, моля ви. Този пилот показа нещо, което само в контролирана среда трябва да се случва, като на летище Лесново в събота и в неделя. Това исках да направя, да отправя един призив към всички млади хора, и не до там млади, адреналина, който притежават, да го изразходват ето на такива места, контролирани, с контролиран достъп, с пълна обезопасеност, и няма нищо лошо тогава. Да, ние успяхме с колегата ми да заснемем уникални кадри. Имам удоволствието да кажа добро утро на господин Лилчо Лилов, който е управител на летище Лесново. Здравейте! Предоставяте безвъзмездно, доколкото разбрах, пистите на летището за тази кауза. Разбира се, каузата е добра. Радваме се, че можем да помогнем да се осъществи, и също така искаме и да популяризираме нашето летище, което се надяваме да бъде едно от първите, които дават възможност на малки леки спортни самолети да летат до цяла Европа. Много ви благодаря. Госпожо Владимирова, здравейте. Извинявам се, че така се разхожим покрай вас, но всички искам да бъдете представени. Събиране на средства за деца на загинали полицаи. Каузата е напълно благотворителна. С средствата събрани ще направим стипендии на деца, които са загинали родителите им в изпълнение на служебния си дълг полицай. Нека ползват парите за каквото искат. Те ще бъдат под формата на стипендии за една година. Нико Калайджиев ще прилита над участниците в този дрифт. Точно така. Добро утро. Откриването на събитието го направим с прилитане на един автожир. Аз като световен рекордьор на Гинес се отзовах на поканата от организаторите да открием това събитие, така че за мен си е чест да го открием и да помогнем на децата да съберат повече средства. За тази година с екипа сме планирали още подобряване на два световни рекорда. Ако съберем нужните средства, така че чакаме на събитието, заповядайте. Много благодаря. Видях как управляваш и на теб благодаря. Кажи ти кой си? Аз съм човек, който отговаряше за разпространението на събитието в социалните медии. Браво! Да си жив и здрав. Ти си един от тези, които карат по този начин. Моля те, кажи само с две изречения и му дай знак да прави каквото иска от тук нататък. Значи, кана всички да дойдат на летище Лесново в тази събота и неделя. За да може за да могат да съберем пари. Да съберем пари и да могат хората, ще се могат и да се возят. Така. Дай му знак да покажеш какво ще се случва тази събота и неделя на летище Лесново. Живо. След малко пък разказваме за наш репортер, който влиза в една от главните роли на филм. Първият български хип-хоп филм при това.